Edhe kjo natë me harem, këtu tek ne, me mesin ton, të gjithë kanë ven. Ko ka bo halakom, edhe piskom, s'po dihet sen, ku shkon pedon. Hajde luj që qek.
уважаеми гости, за неповторимият мемо стар. Само да отворим с това. И така, уважаеми гости.
изгаряш шара. Никс! Благодарим на всички танцуващи, благодарим и на всички асистентки, които подпомогнаха за процеса на храната на малкия Рюзгя. Сега, уважаеми гости, по молба на нашия Дюса Бия, легендата, ще направим едно уникално парче, което никога не сте чували досега. Парчето се казва Черният кошмар на Оркестър Парламент. Обаче, точно така, парчето е специално за легендата, обаче, уважаеми гости, това парче е необикновено парче, защото ритъмът ще е много различен. Ритъмът ще бъде хаос, нали така? А колегите ще свирят ключек на хаос. Бурни аплодисменти, уважаеми гости! За Сурай, Семей Кадриев и диджей Илия! Чакаме всички приятели на легендата! Очакваме всички на дансинга! Айде младежите на дансинга! И чека черния кошмар на Сурай! Всички приятели на легендата!
приятели, искат нещо от парламент, което до сега никъде не е свирено с рага, специално за легендата! Айде, оркестра! Yeah.
Оркестър Парламент. Аксел даде 150 евро и Амет Пире 150 евро. Живи и здрави да си! Аксел, ушкадим! Ушкадим! И така, колеги, готови ли сме? Уважаеми дами, много ви моля, седнете си по местата. Лютвен, Кайметлим, Савелер и Ерлем Зелтрудъм, защото настъпи най-сладкият момент от тържеството на Рюзгя. Настъпи моментът, в който, уважаеми гости, трябва да ви представя най-уникалната, най-зашеметяващата и най-приказната торта на Рюзгя. Брате Стоянови, музика за торта. Rüzgar nerede? Rüzgar neredeyse gelsin. Söyle çocuğumuz gelsin Rüzgar. Şaka be Rüzgar adansın da. Уважаеми гости, не чувам бурните аплодисменти за тази великолепна, приказна и зашеметяваща торта, която е направена специално от единствената българска сладкарница в Европа – Sugar and Glory. Бурни аплодисменти, уважаеми гости, бурни аплодисменти за Севдалина Иванова, която направи тази великолепна торта специално за повода на Рюзгя. Бурни аплодисменти за уникалната, за приказната, за най-уникалната
стъклата на Люзгя. На тебе си пада честа.
да вземеш първото парченце от тази прекрасна торта и да захраниш своят съпруг и своите прекрасни деца. Уважаеми гости, тук е мястото да споделя с всички вас, че в дебелите религиозни книги пише, че раят се намира под краката на майките. Кремедим Салвиде, Корана Кремде, Ясилки, Черне, Аналарная Дернал Фандалър. Бурни аплодисменти за всички майки, уважаеми гости! Като Аналарная Аналарная, вичната ще да дойдам митка. Моля колеги тъпки и шумени, сега легенда, брат ми, настъпи моментът, в който ти трябва да захраниш първо своята съпруга и после своите деца. Защото, мили братко, сигурен съм, че знаеш, че има дни, в които ние мъжете подготвяме храната и храним своите семейства. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за двигателя на това прекрасно семейство, за гъмрашния стъп на това семейство, за човекът, който запазва семейното огнище, за нашия организатор, за легендата. Бурни аплодисменти! Тази великолепна торта, трета реша, точно върно трябва да се снима, точно така. И така, легенда, аз смятам, че настъпи моментът, братко, да отвориш пенливото вино за здравето на твоите прекрасни деца. Уважаеми гости, по стара българска легенда, казват, че виното е мъдро, но казват, че колкото по-старо е то, толкова по-мъдро става. Уважаеми гости, виното е символ на българското традиционално семейство. Бурни аплодисменти, защото шампанското не се отваря. Професионално отваряне от страна легендата, лечи си колко много шампански напитки е отварял той. И всички заедно да кажат на здраве, на здраве за здравето на Руския. Колеги, по-диво, сега всички знаете, че след като аз видя шампанското, настъпва моментът за един много сериозен въпрос. А той е следния. Скъпи братко, горчиво ли беше виното? Сладко беше. Сладко беше, добре. Скъпа Саси, горчиво ли беше виното? Не чухме? Горчиво. И така всички заедно. Горчиво за нашите организатори. Горчиво за легенда и Саси. Стоп. Шини, джанамен, очаквах да видя целувката на полата лендара, обаче ти, признавам си, направи българска традиционална целувка, обаче колегите видеооператори не можаха да направят снимка. Затова още веднъж горчиво за легенда и Саси! Благодарим на оркестъра. Предлагам да ги тормозим повече, защото те така имаме, че са много развълнувани. Моля колегите сервитори да изнесат великолепната торта, да я нарежат и да я раздадат на всички гости. И така, след броени минути, уважаеми гости, започва отдарението. Много моля близки роднини
да ми дадат кутията за даряване. Има една изгубена карта на Мелек Алиманова. Sağ olun, sağ olun. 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 Sağ olun.